предстои да се изправите срещу шахматните млади надежди на Шумен. За децата един такъв сеанс срещу гросмайстор като вас носи много емоции. Определено след една такава партия остават много спомени. Какво дава обаче на самия вас този сеанс? Аз съм видал стотици такива сеанси. За мен е лично една рутинна шахматна операция. А за децата просто един безценен опит да се срещна с гросмайстор, макар и само за една партия. А колко по-трудно се играе на няколко дъски и разконцентриращо ли е да се изправяте след всеки ход срещу нов съперник и нова позиция на дъската? Ами, да, не е лесно, но това ако се играе все пак срещу състезатели от кандидат майстор и майстор нагоре, тогава вече трудно е. Децата все още има да се учат, не са толкова силни, така че не е нещо особено. Самия вие като дете играли сте в сеанс на друг шахматист и кои пък сблъсъци на шахматната дъска помните от този първи период в шахмата ваш? Ами, играл съм, да, помня отлично. За Съветския съюз имаше европейско първенство 82-а или 3-та година беше в Пловдив. Олег Романишин от националния отбор беше изнесъл в търговище сеанс и бях участвал. Да? И за малко да победя дори. То ме направи голямо впечатление тогава, като млад шахматист да се играе с класен гросмайстор. Онлайн напоследък в личия сок, но и в други сайтове някои гросмайстори, международни майстори, фиде майстори и треньори дават сеанси на любители. Вие сами играете ли онлайн и срещу какви съперници пък предпочитате там да се изправяте? Професионалисти, срещу които да ви е предизвикателство да играете или пък любители, за да популяризирате играта? Ами, аз имам регистрация в много силни сайтове, тъй като на гросмайстор им се полага така безплатна регистрация, но старая се по-малко да играя, понеже не всичко там е точно. Има хора, които ползват и отделен компютър като помощ по време на тия партии и да, нещо някакси. Последните години играете за спортния клуб по шахмат Шумен и в Шумен и в Разград има силни шахматни отбори, които имат състезатели с призови класирания на националните шампионати. Как стана така, че регионът на Североизточна България е сред водещите в шахмата на България? Специално Разград имат много силен мъжки отбор, но реално от Разград има един човек. Останалите са приятели, които се събират, плащат се и така сформират силен клуб благодарение на Иво Владимиров. Един дългогодишен деятел в Разградския клуб, който милее за него. Човек е възрастен, но от такова старание провежда, намира пари откъде ли не. И този начин, докато в Шумен, доколкото знам, Атанас е мотора на шахматния живот в Шумен. Намерил един млад човек, един добър спонсор, Илиан, който стана и председател на клуба. Но шаха реално го възроди преди това. Атанас той се беше взел с Бунис заедно, за съжаление, скоро почина. В историята на шахмата има много рекорди, свързани с игра на стотици дъски дори под формата на сеанс. В момента кой държи ето този рекорд за най-много партии в рамките на един сеанс? След че Кирил Георгиев изнесе някакъв такъв сеанс на 150 дъски, но много дъски бяха в София и беше рекорд на Гинес. 15 или 16 часа много дълъг сеанс. Мисля, че той го държи този рекорд. Но по-интересните такива рекорди следят се изнася сеанс, като сеансьора, с който го изнася, играе без да гледа. В една отделна стая отива и му казва ходовите, които играят хората срещу него, а той без да гледа реагира. Но това нещо просто убива нервната система. Не случайно съветската школа преди много години това нещо го забрани официално. Тие, които са били рекордьори, и Алехин, и Пилсбери, и Бреер, преди много години хора точно рано-рано умират. Това разбива мита за шахмата като един относително щадящ здравето на спортистите спорт. Какво дава той обаче на децата, които стартират в него и прохождат, освен естествено развитието на интелекта, въображението и съобразителността? Ами ако няма да станат бъдещи професионалисти, им дава точно това незаменимо нещо, че ще могат да се справят в живота съвсем сами в тежки ситуации, поне шаха учи на това нещо, на самоконтрол, на дисциплина, бързо мислене. Това е перфектна тренировка за мозъка, за ума. Това е което остава в живота за по-нататък.